Тази година Walkmax обявява голямата си зимна разпродажба през ноември. 30% отстъпка за най-търсените зимни модели Walkmax. Остани с нас, избери своя зимен модел Walkmax и го вземи с 30% отстъпка. Walkmax Safe Walker. Специално разработени за заледени и заснежени улици. Аз им казвам ледоходки, защото по леда най-трудно се ходи. Подметката на бутушите Safe Walker е с вграден метален шпайк. Той се забива в леда и ти гарантира стабилност, докато ходиш по лед, сняг или киша. Штрък! Сега няма мърдане. Safe Walker с подплата отвътре и водоотблъскващ слой отвън. И за града, и за планината. Вземи Safe Walker сега на по-ниска цена. Спести 30 лева. Walkmax зимни обувки за лекота, комфорт и устойчивост в студените дни. Направени са от водоустойчиви, ветроустойчиви и дишащи материи. Вземи Walkmax зимни обувки сега на по-ниска цена. Спести 36 лева. Walkmax зимни бутуши. Забравяш за минусовите температури. Пазят краката ти топли и сухи, дори при екстремни условия. Вземи Walkmax зимни бутуши сега на по-ниска цена. Спести 39 лева. Заоблената форма на подметката Walkmax изправя стойката и активира мускулите. Намалява напрежението върху гърба, кръста и ставите. Избери зимен модел Walkmax сега с 30% отстъпка. Walkmax Safe Walker. Спести 30 лева. Walkmax зимни обувки. Спести 36 лева. Walkmax зимни бутуши. Спести 39 лева. Поръчай своя зимен Walkmax сега с 30% отстъпка. Потърси ги на walkmax.bg. Открий ги в магазините на Topshop. Walkmax. Разликата е в подметката, а сега и в цената.